И здравейте хора, в днескашното видео ще правим влог. Екскурзия. И сега видим... Днеска сме на екскурзия до Хисаря. Хисаря, Старосел. И Старосел. Можеше да яздим. Можеше да яздим ком, а може и да не яздим, но може и да яздим. Понеже ако не вали, ще яздим. Обаче ако завали ту дъжд, няма да яздим. Да, то ще вали, тъй че няма да може да яздим. И да. Сега видим когато стигнем. Какви бабаици. Сега видим когато стигнем. Добре, кутийка искаш ли? Не. Снимай кутийката. Няма. Да го направите. Пръска, бе. Извиняй. Чакай да го направя. Да. Я? Та вода става ли? Не, тя е топла. Да. Интересно. Много ли е? Да. Ау! Трубата ще докалтира. То нищо няма да стане, нали? Да. Какво всяко пусни? Ти се пухай го, давай. Има достатъчно. Пухай Да, не го. го взимаш. А? Не, няма го пускам. Само е така. Стане ли нещо? Не. Ма не го пра. Цецо, тук е инклюзив. Само да направи така с GoPro. Я ми виж. Чакай, покажи ми. Давай. Давай. Покажи ми. Хора, скачам. Не знам дали открих GoPro. Госпожа, Това е какво? много. Това, да, той го подписа. Правим безопасно място. Тук е чудовица. Присъй тук. Безопасно място. Боби! Музика! Има музика. Не е чак толкова топло. Боби, гледи го на камерата. Я не говоря. Дани! Дани, Бре, това не е много хубаво. хора, гледайте сега къде минаваме. Тук е бървейка за спускане. Как ще не знаеш, че ще качвам долу 21? Ай, Куспанатка! Някой да не пада, Да, е. Стига да стигам с някой падна. Марко, спринта. Обязателно да си чисто абоната удари ли? Да, бе. Да. 101. Честити 100 абоната. Някак си не съм се абонирал, все още няма. Скубиду. Аз снимам видео за YouTube. Абонирай се! Чакай, добре, че може да пусти чадър с GoPro да литнат. Да, то този чадър наистина ще литне. Той ще литне, в GoPro няма. Той ще показва работата. Да го снимаме. Бошки. Стой да му пъхам вътре. Чадър ми излетя. Ей, отцапати. Извиня. Нямаш. Бошки ще го... Да, тест на бошки. Аре да докараме чадър. Оцеля, бошки. Ти сега това речи да дали. Ба то вече не воля. Бошки. Малко прибираш. Да, я ми дръж GoPro. Аз седя тук най-добре. Кой иска да му пажда нещата? Тук ли сидиш? Да. Няма да влез. Не. Влез, бе. Не кажи, защото не е това.
Нямам да има само десятки. Цицо! Чакайте! Цицо, ще праве! Цицо! Томи! Виж какво има тук долу. Трябва да минем през дупката. Аз ако скочеш от тива, скачам подраче, няма и коча. Широко може да се спивам на кочка. То нямам някъде да се прави. Да, става с синга. Остана си спотива. И здравейте хора, сега по добра новина ще караме коне. Може да закъснявам. Ние от налявото напраща долу по главата. Ето. Аз ще да дойда и аз, когато бъде И сега ще язим. по време на движение, като Повече, ще го направиш. колега, Ето е страшно. Виж, ти си на 20 метра от земята. 50. Все едно си на леглото. Малко по-късно. Благодаря. Мъче. Няма бе, спокойно. Той е спокойнко. Томе. Къде Цецо? Извикай Цецо, Томе. Извикай Цецо. Извикай Цецо. Павел. Лючи, колега. Това може да е много най-яките неща. Добре, здрасти. Това е най-яките неща, които сме правили днес. Учи, как някой игра, бе? Ръчката. Аз съм 2006, съм побълзал 2007. Дълго време? Да, доста е. 18 години съм. Матео! Какво? Кажи. Напълва. Трябваше да включа стабилизацията. Да, бе, нали? Сега не го изпървеш, докато включиш стабилизацията. Аз вече съм я включила вече. Вече я включила. Ма има 31%. Ей, въобще. То ще стигна. Ма то май свършва на 15. Той ли? Да. Абе, може да има батерия, докато се върне. Сега при цялото ли време? С GoPro ли сниме? Да. За дърва ли? Да. Без това. Даже беше там Зара Бойс, нали? Да.
Вече толкова 4. Только 4. Хочеш, що са такова? То няма смисъл да държиш. Сега за това да ни чака. Мати пускам, ама тя ни чака. Вече стигне, 28. Вече стана като Чак пък на вие, на ти ме говори, няма да ми проблем. Да. При тренира с Марица Коя да ще гъс по-малко. Сега играят с мъжка отбора. Ема. Що бъде толкова бързо? Защото е старо или просто така му пада? Не, тя малка батерия. Тя е толкова. А тя на цвета са по-големи? Или те го Те. Бързо. Ще вземеш по-големи. Защото не може да влезе по-голям. Човек. Колеги. И го цеци пак. И сега, приятели, тук ще приключи нашия влог. Ама и не снимай. Не снимай. Няма да снимаме. Айде, бягай, бе. Бягай. Лазар няма го снимай. Чао. Довиждане. Абонирай се. За долу 21. Гледай какво става. Бухтички.